А ключов ден, в който може би ще разберем имената на министрите предложени от а, има такъв народ, както и структурата на Министерския съвет, защото се чуха и заявки да се намали броя на някои министерства. Арман Бабикян от Изправи се България, ние идваме е при нас. Добро утро! Добро утро! Първата формация, която има насрочена среща днес а, за 14 часа да. в Зала Изток на Народното да. събрание. 15 часа с Демократична България имат хората на слави. 17 часа с а, БСП... Те присъства на тази среща и кандидат премиера. Би трябвало. Той трябва да сформира кабинета, да. А, нарочно ли пуснахте унази покана вчера, която предизвика много коментари, че има 11-12 пунктуационни правописни грешки и да стъпи самите... едно упражнение за грамотността? Не, ние самите размихме по-късно. Аз самия допускам грешки, докато пиша. А тази покана а, под натиск ли дойде или е израз на добро желание за разговори и искрено желание да а, намерят и вашата подкрепа мандатоносителите? Как приемате? Логично е да бъде добронамерено. Надявам се, че е заради това. Почувствахте ли се... Натискът тази... не е добър начин за водене на разговор. Натискът е добър, добър начин за разваляне на отношения. Не мисля, че това е нормалният подход. Съпряча. А цялата теза, ако не стане така, както ние предложим и както ние решим, отиваме на избори, форма на такъв натиск ли е? Да. Това е един от аргументите, които представляват натиск. И мисля, че е глупав аргумент. Нали тази мантра Ох, това е демократичен инструмент, винаги можем да отидем. Да, винаги можем да отидем на избори. Вече, между другото, веднъж го направихме. Преди това още веднъж. Да не би да се промени съотношението и трите протестни формации да добиха мнозинство. В смисъл, така ще експериментираме какво. Ще си пускаме сутрешния блок на нова, през 5 минути ще гасим телевизора и накрая ще установим, че и петте пъти се появява се Виктор Николаев в сутънета. Това ли правим? А, <сък> е, в това, да. това, това е желание да се натрие носа и да се запуши устата на тия, които си въобразяваха, че, м че имаме троен пакет с три протестни партии. Или... Защо се прави това според вас? Имате вече впечатление, познавате и характерите до някъде? Е, надявам се, че е въпрос на неопитност и. Надявам се, че аргументите са по-скоро в сектора на грешките, отколкото в сектора на злоумисъл. Все пак не сте ли наистина поставени в ситуация, ако не подкрепите каквото и да е било то, а, да се принудите да го подкрепите по няколко причини. Да, на никой на вас не ви се ходи на избори, даже ви посочват като по-застрашените. Втори, <вариант>, втори вариант, втори вариант и втори аргумент по-скоро, това налива в мелницата на а, ГЕРБ. И трети вариант, сигурно сте се изморили. Не. Аз правя избор от 94-та, сигурно ще отида още веднъж и още 10 пъти на избори. Точно с това трудно ще ме оплашат, пък и колегите ми нямат проблем да се явяват на избори. Въпросът е какво се променя след като се правят избори. И изборите да бъдат за плаха, аргумент, за натиск, моля ви се. Това е несериозна работа. И ако някой е решил, че по този начин получава резултат, аз ще ви кажа какъв може да бъде резултата. Нали, след като толкова ербав разговор се води на тема. Внимавайте, защото а, нали, има партии, които са отдавна във властта и доста са се обогатили вече от присъствието си в нея. Дори и по законен начин. Имам предвид натрупването на субсидиите, които се прехвърлят от година в година. И те могат да правят и 10 пъти избори. И има други, такива като нас, протестни, както се наричат, които нямат. Те хора с джобните си пари. И така, като отидеш един път, втори път, трети път, четвърти път... Джобните из... свършват. Много отдавна са свършили, между другото. Та тук идва въпроса, кой иска да изтощи партиите на протеста, за да останат само старите, богати, дебели, вкоренени в статуквото партии. И ако този някой е носителя на мандата, значи ще получи този отговор. Вие също ли подозирате, а, както демократична а, България, м, че темата ДПС е неудобна за Слави Трифонов и неговите хора? Или това е, това е част от скандала, част от обидните твърдения и реплики? Също ли подозирате, както служебните министри, че е много странно един и същ аргумент, говоря за Сен Василев, да бъде изтъкван а, едновременно Юд Тошко-Юрданов и Юрдан Цонев? А, виждате ли синхрон, или това е просто а, в, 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 в един скандал наистина част от обидните реплики, които се хващат, откъдето и да са взети те произволно? Надявам се, че е част от обидните реплики. Надявам се, но ако не е така, ще го чуете много ясно от нас. Значи, нито аз, нито Хаджигенов, нито Капон не сме известни с това, че обичаме да премълчаваме някакви неща. И да чакаме да дойде коледа и тогава да извадим чувала с подаръците. Няма да стане така. Хванем ли нещо, то ще бъде извадено на бял свят. Разноба обаче има ли при вас? Усетих един тон на Мая Манолова и друг тон на госпожа Дончева, слушах я по радиото. Е, това са хора с различен стил. Те винаги са имали различен стил на говорене. Госпожа Дончева има ярък, категоричен и образен стил. едното е дали ще подкрепи Пламен Николов, другото е дали няма да се подкрепи Пламен Ние не сме взели като решение на парламентарната тази. група, кого ще подкрепяме и кого не. Когато се вземе такова, това ще бъде решение. Какво, какво ще ви накара да не подкрепите предложения състав? Имената на министрите или нещо друго? Това е един възможен аргумент, ако вътре видим хора, които нито аз, нито вие бихме харесали и смятаме, че не биха се справили с дадена работа. Другото, което не би ни демотивирало е, ако нямаме писмено споразумение, в което ясно са записани първо ограничителните червени линии, а те се наричат ГЕРП и ДПС, към които не бива да се пристъпва от изпълнителната власт. И разбира се, изписани приоритетите в политиката, които вече сме се споразумели по тях. Ние имахме работни групи по сектори. И едната и другата страна твърди, че. Над 90% съвпадение в приоритетите. Тоест писмен някакъв документ да ще има, така ли? Надяваме Защото се. Да има. Искате, за да дадете подкрепа, иначе няма ами, да има. Ами, когато има една крачка напред, две назад, една крачка напред, две назад, вече ти се доисква и да имаш писмен документ. Може би преди две седмици не бих искал. Кое, най ко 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 кое промени настроението ви от преди две седмици? Точно тези движения. Тези движения, ваденето на. Uh, някой от ръка в последните 5 минути. Ами няма да ти кажа пък кой е. Uh, ние ще решим дали ще ви кажем. Ми Каква сме... е истината за името на, на Пламен на, на Николов и името на Петър Илиев? Имаше ли, да ли, смяна в 12 без 5 на името? Защото от има такъв народ отричат въобще да са пускали името, в което ги обвиниха, че са издърпали в последния момент заради... И е, всички преговарящи чуха името. Сега няма смисъл това да, го, да се задълбочаваме в това, защото е безсмислено. Нали сега трябва да си играеме на темата кой лъже, кой не лъже. Име, не, е, и така, ако натата. почваме с лъжа, това е проблем. Е, не е хубаво, да. Не е, слъжали, е хубаво. лъжа ли? Почнахме. Аз искам да започна с прозрачност. И мисля, че това би било достатъчно за хората. Ако имената са, как да кажа, подобни на... А... Нито искам да се окаже някой. Да. Предварително. А, не знаеки кой е този човек, какво може, какъв екип ще го обслужва, качеството, което ще получим да се говори предварително дали е лош, дали е добър, дали продава космически сувалки или плавници. Моля ви се, дайте да видим какво може този човек. Притеснява ли ви експертизата по начина по който стоите Какво впечатленията от номинирания? Впечатленията са ми от едно-две телевизионни участия. Ние не познаваме този човек. Ето, айде да се върнем към случая Асен Василев, понеже е стана дума за него. Тези хора поканиха Асен Василев и колегите и му, Пътков. да, един, два или колкото пъти са го канали, не знам, не съм присъствал, не мога да твърдя. Малко след това, според тяхната теза, не според моята теза, се оказа, че са допуснали грешка, защото не, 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 не щеш ли открили някакви неща за него. Това, колко са достоверни или не, това е друга тема. Аби така може да стане с всеки един предложен. И днес в кабинета, затова е хубаво, че тези неща се случват предварително, а не следварително. А... Другия абсурд. Николай Василев. Така. Чудесно. Кандидат за министр-председател. За него всеки има мнение, защото знаят кой е, какво е Защо правил. Той е познат. Чудесно. Но забележете, какво е имал намерение да прави, каква политика да провежда, научихме кога. В деня, когато вече бе деноминиран. Преди това, бяхте ли чули какво има е намерение да прави? Не. Разбирате ли, има някаква проста логика. Какво ще е по различното този път, ако чуете имена, които просто са ви непознати, нито нещо лошо, нито нещо хубаво може. Ще имаме някакво време, време да научим. Защото вие ми казвате, че нямате впечатление за Пламен Николов. Ми те минаха няколко дни. А по същия начин, вие няма да имате, кой знае, колко много дни Е, малко да време, да време до... ще имаме. Толкова ни оставиха носителите, така че ще mm. се справим в това време. А в ситуация, в която това са непознати хора и действително а, трябва да вземете решението малко на без информация, неинформирано. Ще се информираме. На какво ще разчитате? На това дали тези хора са почтени и дали има смелостта със същата мощ и скорост да сменят модела, както го правят служебния кабинет, който някои хора ненадейно спряха да харесват. А... Това е скоростта, която вече е зададена. И хората харесват тази скорост. Служебния. Точно така. А варианта остава ли, който госпожа Манолова беше споделила, ако не се справят а... основните политически сили, да се предложи като редовен, да речем, с трети мандат? Ако Това тъй... е кризисен вариант. Това не е нормален вариант. Нормалният М -м. вариант е да се разберем и победителя на изборите да състави кабинет, както те пожелаха, некоалиционен, на самостоятелен на младсинството. Това е нормалният вариант. Онова е спасение при пожар. И е, а, а сега, понеже пожарите са много актуални. Да. А последно, все пак, не сте ли в ситуация а, заради това, че ще се озовете заедно с Герба в опозиция да подкрепите при всички случаи каквото и да ви предложат? Иначе изпадате в ситуация вие и Герб в опозиция. Не, не. Няма да изпаднем в тази ситуация. Тоест ще подкрепите. Но може тези, които са на власт, да изпаднат в ситуация да обясняват защо не сменят модела на Герб. Така че ще следим много внимателно всичко, което се прави. Не че... ги подозирате? Не, не ги подозирам. Искам фактите, а не декларациите. Такива самообслужващи изявления, в които аз снимам вас, вие снимате мен и си говорим любовни приказки. Отдавна не ме обаждават. Интервюто Гледал съм го на... 10 години. Тошко с Слави Трифонов наричате самообслужване? Може би. Благодаря ви да не ви покараме преди срещата в 14 не, часа. Аз ги харесвам. А... Просто искам да правим нещата както трябва и знам, че можем. Важна среща в 14 часа. Първо с вас, после с останалите партии, чиято подкрепа ще се иска срещу писмени някакви все пак уточнения какво нещата, следва. Точно нещата, сме споразумели. За политика говорим. Не за рецепта за кекс. <рък> Добре. Арван Бабикян ни беше на гости. А, благодаря ви.